Трябва ни ето тази спящата пъпка. Проверявам дали е идеално прав отреса. Проверявам и влезнала ли е от всички страни. Ето, от зелената пъпка вече се е развил и литораст. Здравейте! В това видео ще ви покажа още един лесен начин как да си промените сорта грозде на стара лоза в лозето. Методът се нарича присаждане на лоза с зелена пъпка под кора през лятото. Приятно гледане! Периода е точно след цъфтежа на лозите. Сега почиствам старата кора. Лозата съм я отрязал още през месец март, когато съм рязал и лозето. И сега тук правя разрез. На кръст. Проверяваме дали се отделя кората. Тук има още стара кора. Трябва да се махне и тя, за да стигнем до младата кора отдолу. Готово. Сега проверяваме ето. Идеалният момент за това присаждане. Сега започвам да подготвям и калема. Калема трябва да е достатъчно вдървесен. Сега ще ви покажа и точното му състояние отвътре. Това не ни трябва. Листото също не ни трябва. И този култук също не ни трябва. Трябва ни ето тази спящата пъпка. Режа до тук и до тук. Обърнете внимание, започва сърцевината да побелява. Това е правилният момент. Сега под пъпката леко ще го срежа по този начин и започвам да разцепвам в средата. Внимателно, с поклащане. Тук е пъпката. Тук трябва много да се оформи по този начин. Потапяме я в малко вода. И я поставяме вътре. Отгоре надолу.
След което трябва да отворим и отгоре джобчето. Връщам я малко нагоре. Сме готови. Ето и отблизо как изглежда. Сега започвам да увивам с еластична найлонова лента. Прескачаме пъпката и увиваме отново. Това е достатъчно. Сега ще го увия и с тиксо, за да мога да стегна още повече и да прилепнат още повече хъмбиалните тъкани. Сега слагам едно от листата, за да я скрива за известен период от време от слънцето. И съм готов. А вие останете до края на видеото, за да видите и резултата. Ето, от зелената пъпка вече се е развил и литораст. Тук литорастите са доста по-големи, защото използвах пъпка от стар дървесен литораст, в която има запаси от много повече хранителни вещества. Но за да направите това присаждане е нужно да съхраните калеми в хладилника с заспали зимни пъпки. Затова ще ви споделя видеото отдолу в описанието и в финалните екрани как правилно да съхраните лозовите резници, които ще използвате за калеми през зимата. До скоро!